Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Десислава Благоева и днес имам един много специален гост, човека-глас Краси Аврамов. Той е тук, за да ни представи новия си музикален клип Loving You This Way. След малко ще чуем и самия клип. Добре дошъл! Здрасти, много се радвам, че съм отново тук. Или по-скоро песента Обичам те така, да наречем превод. Да, обичам те така, така кръстихме и нашето предаване за да. Днес. Как се реши да направиш нещо по-различно? По-различно от стилово. Това, че аз всеки път съм в търсене, всеки път искам да направя нещо различно от това, което съм. Повечето хора ме знаят като поп-опера изпълнител, по-класически, но обикновено винаги правя експерименти и по клубове, освен операто, което е включвам с хаос, техно версии. Но заедно с Deep Zone решихме, че е време да направим нещо, което да е по-модерно, по-актуално. Беше провокация за мен, но се справихме, смятам аз, и съм много доволен от работата с тях, работата с текстописката. Анна Монтгомери е една много голяма звезда, дископевица в Европа и в Америка. Да не държим зрителите в нетърпение. Нека, колеги, да видим новия клип. Oh baby, I can't find a place to hide all the mystery.
You put my heart in chains and took the key, and all I do is pray, waiting for the day. God is strong enough to break away. Дано да стане супер популярно по цял свят. И дай Боже, дай Боже, просто целият ми екип сме горди от нашата работа и го изпращаме навсякъде. Първите, които заявиха желание да го излъчват, това бяха радиостанциите и телевизиите, евровизионните радиостанции и телевизии в Европа. В Европа? В Европа, да. Супер. И надявам се да... Просто имаме време. В смисъл, в този месец ние ще работим 24 часа денощето, за да супер се справим както трябва. В Нью-Йорк ли е сниман? Надявам се да сниман там, ама не. Снимане в Нью-Йорк, България, Бояна, в киностудия Бояна. Благодарение на продуцентката Татьяна Педерсън, която съдейства да го направим там, заедно с съдействието на Дейвид Барот. И се радвам, че толкова много хора се съгласиха да участват в този клип, защото е... Колко човека участват? Около 60 души някъде участват в клипа. И като включиш и техническия състав, бяхме си около 80 души. На снимачната площадка снимахме на минус 10 градуса беше температура. Не знам дали се вижда при вас, но валеше сняг и дъжд. Едновременно такова мокро беше, адски дискомфортно, но всичките се правихме, че бяха юлски жеги. И ние супер жега, така че решихме да мърдаме повече, за да се топлим. Така че затова всеки действаше много агресивно и страстно. Да, ние видяхме и много добри пантомимни умения в клипа. Да, аз за първи път всъщност реших да използвам и пантомимата си като средство да бъде използван в музиката ми. За първи път всъщност ги съчетавам и двете неща. Смятам, че се получи, тъй като в последно време аз играя моя пантомимен спектакъл «Спомени» вече в България. От една година и половина, две се играе тук в България. Последно беше в Сълза и смях театър, драматичния театър в София. Сега тръгваме на турне из България на 26 октомври. 26 януари, февруари ще бъде в Стара Загора. После имаме дата за Варна, Бургас, Пловдив. Ще обиколете цяла България. Да, едно малко турне. Работи също с един млад продуцент, който пък продуцира тия спектакли. Шериф Хосни се казва, от Египетско потекло, който продуцира спектакъл, организира, финансира и така. Благодарение на такива хора, които наистина обичат пантомимата и искаме пантомимата да не се забравя. Независимо, че човек е гласен на едно място, на друго място съм човек без глас. Тотално. Добре, а в Щатите колко пъти си бил на тази постановка? Много спектакъл в Америка, да. Ами, около 30 вече, може би, имаме представления. Не ги броя, но там някъде доста представления. Работейки и в Лос-Анджелес, Сиатъл, Нью-Йорк, Бостън. Навсякъде сме обикаляли спектакъл с голям успех, разбира се. Спектакъл «Спомен» е един много силен спектакъл, много драматичен, много смешен. За живота, разказва се за живота на един възрастен мим, който минава в спомените си като младеж и накрая отново става сам в къщи, като една голяма болка, която той преживява всеки ден със своите спомени, които наблюдава
на стената си закачил свои предмети от миналото и всяко нещо му напомня. И е много смешно. Аз го препоръчвам на всеки, който чуе името спомени. Красимир Аврамов наистина може да дойде да влезе в магията на пантомимата. Нека видим и снимки от, да, това от спектакъл. Това е от спектакъла. Тук съм, имитирам, че се возя във влак. Пътувам във влак с 6 въображаеми пътника. Историята е много интересна. Тук играя ролята на един хирург. Пациента ми не иска да заспива, независимо колко дози опойка слагам. Той не заспива. Накрая трябваше да се реша проблема, като го халосвам с един чук. Да. Това е пак усещая. Тук му казвам, какво правиш ти, защо не заспиваш? Айде заспивай. Даже му играе зайчето бяло, правя се на патен стояке, но уви. Тук е момента, когато решавам да го разрежа, да започна операцията. Обаче се чудях каква физиономия да избира, докато започна. Дали да бъда като във вид на месар или в нещо друго. Мисля, че почвам да навивам червата. Даже може по-бързо да се сменят снимките. Да, тук изваждам сърцето от пациента. Сърцето ми спогажда един номер в самия етюд. Това не знам къде е точно която е сцена. Тук е някакъв друг и тут играе, не знае точно кой. Може би се оглежда с огледало. Тук това е тюда гълъбът, се казва, когато гълъба, който отглеждам, бива застрелян и аз си вадя сърцето, поддавам го към гълъба и така гълъба оживява, аз умирам. Тук е момента, в който аз очаквам той да се съживи. Ето тук е момента, в който аз съм пред агония, гълъба отлита и аз умирам. Това е един смешен етюд, казва среща с Мария, в който двама души се срещат, отиват на среща, се оказва, че двамата чакат една и съща. С моя колега Стефан Изворов Чочо, аз съм с цветето, а това е, тук играе с Руди. Тая снимка е с Руди, той е много известен мим, заедно сме играли още през годините. Той е с пакета, аз с цвете, но в момента работя с Стефан Изворов Чочо. Те се повтарят вече тук, тия снимки може да ги... Ето тук виждаме, че е най-съща. Какво виждате? Е най-съща, чакаме и двамата снимката. Да. И се... Голям идиотизъм. Общо взето. Това изисква много пластика, нали? Да, час и 20 минути не спираме да работим, да играем на сцената. Аз специално съм час и 20 минути на сцената. Тук съм в ролята на един диригент, имитирам цигулар. После след... Тук е нещо, цигулката ми, нещо ние чувам как трябва. Следващата е, мисля, че да, тук съм в ролята на флейтистка. И флиртувам с диригента. С диригент. Да. Ето ме тук. Много добре влизаш в роля, наистина. Не, спектакъл е наистина безумно смешен. Публиката се смеят от сърце. Няма... Всичко се разбира. Аз правя така пантомимата, че да подавам лъжичка по лъжичка на зрителя в залата. Не искам да ги карам да мислят. Просто се носа на един филм от Чарли Чаплин, само че на сцена. Тук ги изненадам и запявам на сцената на живо, заедно с пианиста ми Ангел Николов, който е един много млад пианист, мисля, че е 18-19 годишен, който прави превъзходна работа на сцената. Уникален пианист. И така. Тук се гласи за среща, може би. Това е пак за същия етюд, среща с Мария. Тук нещо... Не знам какво правя. И това е последната сцена на спектакъл, когато съм отново сам в гримьорната си свалям маската, свалям си ръкавиците, миглите, тук свалям перуката. Тук е всъщност драматичният момент в спектакъл, много силен.
Аз имам случай, когато двама души в щатите идват при мен да ми искат автограф по време на спектакъл и по време на концерт. Те смятат, че е различен Красимир. Един е за певец е Красимир, гласът, а другия е мимът. И даже той ми каза, вие трябва да се запознаете с мимът Красимир. Не се ли познавате? Аз казвам, да, запознахме се, викам, наскоро, да. Тук са с разни са звезди от щатите, мисля, че тук. Тук с професор Вучков, Еми Марианска, журналистка. Ти замислял ли се, че освен човека глас може да бъдеш и човека мим? Човека мим? Да. А, те ме наричат какво ли не. Вчера след видеоклипа бяха ме нарекли някъде човека пластика. Да. След това и това танц. Е подходящо, да. Да, тук тия снимки може и да ги... Това са твои лични снимки? Да, лични снимки от архив с хора. Се може, ако искате да ги прекъсна, в смисъл тия снимки не са... Нищо много няма да кажа до тук. Може би концертни снимки, които има. И така. Мисля, че имаме и концертни снимки, които ще покажем малко по-късно. Добре. А сега да се върнем на парчето Loving You This Way. Loving You This Way или Обичам те така. Или Обичам те така. Добре. Кой е режисьор? Че режисьор е Момчил Александров, един господин, който около 20 и кусор години е живял в Испания, Марокко. Безкрайно много продукции е снимал в Испания. Пристига тук преди няколко години. В момента е на българска земя. Създава, твори и аз съм един от проектите всъщност сега последно време. Радвам се, че свързах с него. Има точно това виждане, европейско виждане над нещата. С него дори замисляме да снимаме и концерта ми, който ще бъде през май месец. Къде? В София, в Night Flight клуба. Ще го снимаме за май месец, но го правя за Коледа от сега. Също така замислям пантомимния спектакъл да се снима да го снимам спомени спектакъл, да бъде сниман и да бъде излъчен по един от телевизиите в България. Това е страхотна идея. Много е трудно да се снима пантомима, затова ние ще предварително сценария ще бъде определен, разграфен какво точно се снима и какво зрителя трябва да види във всеки един момент, защото пантомимата е много трудно да се снима и ако не се предаде както трябва, хората не могат да го сванат, не могат да разберат. Затова ще го снимаме няколко дена, ще снимаме непрекъснато, ще снимаме и с публика и после ще комбинираме, за да изберем, нали, най-доброто, в кой момент какво се прави, защо хората се смеят на нещо, да зрителя също трябва да го види, защо се смеят. Да, това е много добра идея, защото... При това желание, което има всеки, предполагам, да види спектакъла, сега от някоя се оценя да може да отиде да го види. Ще е хубаво, ако може да се излъчи по телевизията. Така, така. Наистина, предполагам, че всеки би искал да се докосне до този спектакъл. Определено. Но сега някой като каже думата пантомима, разбира се, с тряска, защото пантомимата в последно време, в последните години започна да губи, последните 10 години изгуби смисъла си, изгуби чаровността, това чара да си мими, да се говори за пантомима. Просто младото поколение вече, тия 10 годишни, 15, 20 годишни, те вече отдавна не знаят какво е това пантомима. Смятат, че пантомима е да се станеш на улицата в някаква форма, облечен боядисан там и казват мим. Това е много погрешно, разбира се, защото пантомимата е много по-дълбоко изкуство и много по-истинско. Не знам как да го нарека, изкуство, с което може да говорим на различен език. С малко движение, с малко емоция да пресъздаваме цели истории. Да, ами ще е хубаво наистина да се обиколи цяла България с този спектакъл. Да, ми наред с това и песните, и концертите ми пътувам просто два лъча съм разделен. Един ден правя това, втори ден друго и... Не е лесно, но... Мисли да участваш на Евровизия с този твой последен сингъл? Аз всъщност получих много запитвания такива от европейски фенове, евровизионни
фенове от цяла Европа последните няколко дена ме питат може ли тая песен да бъде за Евровизия. На драго сърце казвам не. Нямам желание да участвам на Евровизия, защото България не е пораснала. Хората, които организират Евровизията в България, не са пораснали до там да бъдат така. Или по-скоро злобата, която се образува около Евровизия, е много голяма. И всеки един мой колега, който участва на такова събитие, на такова нещо, бива омърсен с какво ли не. Не знам защо така се случва. Надявам се това, като се промени и да дойдат по-добри времена за ние, за да участваме. За тая година не знам кой участва и не знам въобще има ли претендент за такова нещо. Но ти категорично нямаш желание? Не, абсолютно нямам желание. А мислил ли си да правиш дует с някого? Да, замислям дует, но няма да споменавам кой точно. Замислиш. Да, може би да остане тайна. Да, до септември може и да излезе един дует, една балада с една известна българска певица. Къде напоследък правиш концерти? Из страната, по кмества, общини, по навсякъде, където ме поканят около... Сега последно време, нали, коледните бяха и новогодишните празници, бях се фокусирал на различни частни събития, коледни. И това е, но точно навръх нова година си бях от дома с приятели, изкарахме много хубаво. И после по заведение. И после до заведение. Да, така беше цяла вечер. От толкова много работа остава ли ти време за личен живот? Слава Богу, за купони. Да. Да, чудесно. Остава ми. В смисъл, успявам да ги съчетавам, понякога се изморявам, ми идва малко в повече, но общо взето се справям и така. Как ти излезе днес българската поп-музика? Ами, аз виждам, че българската поп-музика започва наистина така много вече почва да има развитие. Виждам, че повече се котират вече българските песни. Което ме радва, че има вече някакъв бизнес. На времето беше само шоу. Нямаше го шоу бизнеса, беше само шоу. Но сега нещата се развиват така в добра посока, въпреки че нямаме още така много инвеститори, които да инвестират в това нещо. Единствената инвестиция и наистина се прави индустрия, това е в поп-фолка, в наречената чалга. Какво мислиш за чалгата? Какво да мисля? Всички малко или много сме израснали и сме попили от българския поп-фолк, чалга или както наречем. Сега думата чалга за някой може би звучи пошло, но вече много по-смислени песни се пишат и много по-хубави песни тая насока, но какво да мисля? Там има индустрия, там се създават неща, работи се много упорито. Аз, примерно, не виждам между поп-фолк гилдията, аз никога не видях да се обиждат помежду си, да има скандали, да се обиждат. Няма такова нещо. Безкрайно се обичат, безкрайен купон е при тях, винаги се споделят разни неща, винаги си помагат един на друг, докато при нас в поп-индустрията, гилдията е нещо страшно. Общо заето всеки пречи на някой. Никой няма да ти направи така услуга за нещо. Трудно е, просто не знам защо се получава, защо е тая огромна конкуренция. И всеки се справя индивидуално, всеки блъска индивидуално и затова е трудно. При мен, когато ме помолят за някаква услуга мои колеги, аз се отзовавам на всяко нещо и се радвам на успехите на моите колеги. Радвам се, когато видя, че някой от клиповете е на европейско ниво и защото по този начин това отваря вратите и на всеки от нас. Да. В чалгата също има конкуренция. Има конкуренция, но те се обичат. Аз съм присъствал на техник партията и виждам какво отношение имат един към друг. При нас влизаме, събираме се, има едно лицемерие. Не мога да го обясня какво е и ми е адски неприятно понякога. Но при чалгата не го виждам. И хората работят наистина, снимат много клипове, независимо как си изкарват парите, как ги правят, стигат да го правят това нещо. Нямам си на идея. Важното, че се справят. Да, така е. А ти след една завидна кариера в България си заминал за Щатите 1998 година. Да. И там си постигнал много успехи. Това е, което знаят всички.
Ами, знаеш ли, аз ми беше много трудно да напусна България преди години. Да... Защо го направи? Защото ми беше малко тук, беше ми тясно. Търсих по-голяма изява, търсих. Исках да се знае за България, не само за мен да се знае за България. Да имаме... Ти си популяризирал България. Абсолютно, винаги го правя, продължавам да го правя. И бил аз... си супер звезда на годината 2005-та. Да, слава Богу, с големи концерти в щатите, в ние от най-престижните зали. Но това не е толкова важно, защото това минава и заминава. А за мен е по-важно това, което се поставям утре, с утрешния ден. Какво искам да кажа с посланието си, какво ми е... Всеки ден аз седно започвам от нулата. Това, че имало моменти, когато мен са ме издигали в едва ли не много високо и всички ми се радвали и всеки ми е казвал колко съм добър и така нататък, но аз никога не се осланям на тези комплименти, защото знам, че като се събудиш на следващия ден, ти си пак той е същия, който с нови идеи и наново търсиш как можеш да ги реализираш и какво трябва да направиш. Независимо, че има хора, които ти пречат, опитват се да те се възпрат, но за мен колкото повече ми пречат, колкото повече ми завиждат някои хора, толкова повече аз работя, ми е това по-хубаво. Те стимулира. Това ме стимулира. Аз, ако само комплименти получавам и ако само хубави неща се случват около мен, просто в един момент загуби смисъла да се бориш. Има предвид, че трудностите... Трудностите са сладки по-ги оценявам аз лично и всяко нещо, което постигам, за мен е съедно за първи път и се радвам като дете. Страхотно. Ето вчера ние примерно в V-Box-а ние постигнахме почти 4000 за 10 часа, откакто се качи видеоклипа, 4000 души. Да, което... За няколко часа само. Да, ние се радвахме цели екип и даже ми... И даже ми се обаждат, примерно, мои колега. Станаха с 50 за 10 минути, още 100. Нали, просто ни прекъсно викам, поставете, нека да се гледам спокойно, какво толкова. Просто. Така че, ние се радваме на всяка наша победа, на всяко нещо, което правим. И хората ти се радват, аз съм сигурна в това. Ами, сега, има такива, които много ме се радват, но има и такива, които въобще не ми се радват. Сега като чуя човека глас за някои хора, сигурно е... Да, може би са конкуренти твои. Ами, да се оправят. Аз си върша работа и си работя съвестно. И трудно. Ако някой, който ми завижда, някой, който не може да ме понася, просто има друга станция да я превключи и да не ме гледа. Но ако той е в моя живот и ако погледне през моите очи, през това, което аз правя, той ще оцени всичко, което се прави. Да, аз имам достатъчно почитатели по целия свят, които ме радват всеки ден с хубави думи и с... аз не чета коментари за себе си, дори позитивни не чета, но нали, моят колектив ми споделя неща. Забранил съм им да ми казват негативните коментари, защото има много яростни, злъчни такива отвратителни думи, които няма смисъл да ги чуваш. Смисъл за какво? Те не ми пречат аз да съществувам, не ми пречат да продължавам да си върша работата. Аз си върша това, което обичам да правя. А другите, които не харесват това, има толкова различна музика, която могат да слушат. Да, според мен няма нужда от коментари, ако... Да. Ако не харесваш един певец, така певица, е. По-хубаво смени канала и гледай друг. Така е, да. Няма нужда от коментари, жлъчни и така нататък. Аз не харесвам определена музика и аз не харесвам, но като не я харесвам, просто не я слушам. Да, да. Но аз не мога да застана против тая музика, да кажа, да ставам с гилдия срещу това движение или какво си. Има хляб за всички. Който иска да успява в този живот, трябва да се бори. Нищо не идва просто така даром. Има някой, аз съм роден от така работническо семейство, знам какво е да нямаш, знам какво е да имаш и всяко нещо, което правя, го правя със страшно много труд. Има мои колеги, които имат бащи и майки, които са в този бизнес и им помагат да се развиват. На мен ми помагат тези, които харесват това, което правя и моята упоритост и моята дисциплина. Браво! Това се постига. Браво, ти си постигнал и доста
Ми, според някой съм постигнал... неща, наистина. Според някой съм постигнал страшно популярен много. Популярен си в Америка и не само, в много държави. Да, според някой съм много постигнал, според мен не съм постигнал чак толкова много, затова имам много цели, които трябва да ги осъществя. Да, той е хубав човек да има цели. А след толкова постижения, защо се върна в България? Еми, аз... То няма как да не се върнеш в там, където си роден, но аз не съм се върнал окончателно, защото аз съм с двойно гражданство и пътувам се обратно в Америка, концерти като имам, пак си идвам и така. В момента базата ми е тук. И заради Европа, и заради... И като има работа, в момента също е голяма криза в щатите, така че то като един вид пренастройване на нещата. Но където има работа, там съм аз. Да, ти се връщаш. Но в България съм, това си е моята родина. Аз никой не мога да отрека, нито пък да се откажа от моя. Много ми е дала, много ми е взела. Но общо взето, къде и на Марс да отида, съм си българен. Да, така е. Ние може да покажем и още снимки, ако колегите имат готовност. Да. Това е в Америка, предполагам? Не, това е тук. Тук, време на концерт. Тук, да. В България. В България. Някой... Понякога се возим и така. Тук това е в Испания, в Барселона. Обичам да ходя веднъж годината там, защото имам приятели и ни е много, много приятно там. И ресторантите, и заведенията. И темпераментните хора. Да, аз съм голям фен на фламенко и обожавам да слушам тая музика. Обожавам, наистина. А там има и по плажната ивица. Там има фламенко. Навсякъде можеш навсякъде. Да слушаш. Е страхотно. По време... Тук си по време на концерт? По време на концерт, да. Някакъв клуб. Знам, ние ти първа ще... Ох, тук с мотора на морето. Къде имаш повече приятели? В България или в Америка? Навсякъде имам много приятели. В Америка имам хора, които наистина всеки ден ми звънят. Всяка сутрин, като се събудят, те ми звънят и ме питат как съм, имам ли нужда от нещо. Хора, които от последните 14 години са плътно до мен. И не могат без мене. По същия начин, като отида там, пък тук се започват моите приятели, моята любов и така. Те, повече от твои приятели в Америка, американци ли са или българи? И българи имам. Всякакви имам, да. Всякакви народности, хора, които без които не могат. Това е моята менеджерка в Америка. Ирена Александрова. Това е Сакис Рувас от Гърция. По време на една партия с него. И така. Интересни снимки. Да. Какво те радва? Най-много какво те радва? Радват ме моите приятели, радват ме хубавите новини. Малките неща ме радват. Радвам се на малки неща. Оценявам малките неща. Не съм... Много хора смятат, че съм надут пояк и съм... И просто не може да се говори с мене, но това не е вярно. И... Така че тези, които ме познават, знаят кой съм. А без какво не можеш? Не мога без приятели и без любов. Свободно ли е сърцето на Краси Аврамов? Какво да кажем на нашите зрителки сега пред екрана, на твоите почитателки? Не е свободно. Или не? Определено не е свободно. Еми, че... много почитателки, може би са разочаровани, ама това е положението. По какво разбираш, че една жена те обича? Наистина, истинска обича. Една жена мога да разбера кога ме обича, от времето, във времето. Не от първите моменти, не от... Просто жените са малко непредсказуеми. Аз имам доста... интересен опит, но определено времето показва кога една жена ме обича истински.
И когато обича, ако е до теб, не... То просто, то не е думи това... То не е до усещане по-скоро. До усещане, до показване, до разбиране. До... Не знам, аз също не съм толкова лесен, може би. Но пък съм забавен в една връзка. Не съм скучен. Издай малко тайна. Поне кажи, американка ли, българка ли? Е, в момента в България. Какво значи в момента в България? Сега да, българка е така. Да, бе, да. Или в момента е просто българка. Българ, да. А, добре. Определено. Окей. Кажи, как релаксираш? Какво правиш в свободното си време? Ами аз какво правя в свободното си време? Излизам, пътувам. Обичам да пътувам. В момента, в който се кача в колата и се чувствам страхотно. Просто страхотно. Събираме се по планини, по вили, по... правим се купони, чевермета, такива неща. Да, много обичам да се събирам с приятели. И да изненадвам стари приятели също ми е супер забавно. Хора, които не съм ги виждал примерно 15 години, да ги изненадвам. Да се видите. Без да ги препрежаваш по телефона, директно се появяваш. Да. Ами това е супер изненада, наистина. Супер изненада, абсолютно. И как реагират? Възторг, може би. Лудница, да, абсолютно. И мои приятели от казармата, които били сме в казармата, и примерно ги изненадвам също. Абе, обичам да се забавлявам по някакъв начин, но не съм чак от крайността на лудостта. А кога ти се появи желанието да станеш популярен? Още от 7 годишен. Още от малък? Още на 7 годинки... Исках да бъда забелязан, исках да... И смятах, много интересно, че още 7-8 годишен аз мислех, че всички ме познават, като вървя по улицата. Вървя с майка си или с някой от семейството по улиците. И аз смятах, че всички ме познават, че съм много популярен. Някак... Ти си го представил това нещо. Аз си го представих. И после, за първи път, когато бях в четвърти клас или пети, аз измислях подписа си. И казвах, оле, един ден толкова много подписи ще раздавам, трябва да го направя да е много красив. И моите тетрадки в училище, си спомням, че от край до край бяха само с моя подпис. И моята класна, си спомням, тя минаваше между родовете и вика, я да видя какво пишеш, и ми взима тетрадката и само за само моя подпис. Тя, какво е това, къде са ти разкази, при разказите и твоите... Ами е вкъщи, защо се подписваш? Ами да го направя по-красив. Ти се готвил още от дете. Не, още от дете си спомням, даже децата в училище тръгваха на екскурзия. Тръгваме на екскурзия някъде и аз с един тиранци, с едно панталонче, изчаквах всички да се качат в автобуса и аз тогава излизах от ъгъла. Закъснявах се 2-3 минути, като са качили всички, и излизам аз от ъгъла и те всички от подръци ме наблюдаваха. И ги хващаше много яд, че... Защото закъсняваш. Че не само закъсняваме, това е, че всички трябваше да ме видят, че аз идвам. Не съм в групата. Каква била идеята? Да, не съм в групата и не знам защо, как може толкова малко дете да се... Да, някой път се очудвам какви неща съм вършил като малък. В смисъл, съвсем мислено съм го правил, че искам да бъда популярен. Обаче, не само да бъда популярен, но аз исках да показвам и исках да давам от себе си това, което съм аз. И в пантомимата, и в комедията, и в музиката. Аз се опитвам да постигам перфектността в неща, в изкуството. Не просто да бъдеш популярен, а да имаш покритие. Разбира се. И винаги, още от малък съм се молил аз да дам нещо на земята, да нещо от себе си, да което да остане в поколение, в историята. И си успял. Продължавам. За което аз много ти се радвам. Успявам, но продължавам. Перфекционист ли си? Общо взето да. Но може би не влизаш в крайности. Не, не. В никакъв случай, но се стремя да бъда. Да бъде всичко изпипано. Никога не съм доволен от работата си до края. Никога. Винаги знам, че може и повече. Но в един момент спирам, защото казвам, спри, защото в един момент почваш да намразваш това, което правиш и смяташ, че не е правилното, пък просто губиш ориентир. И затова, когато чувстваш и настръхнеш от определено нещо, кажеш, тук сме, спираме. Хубаво е, това е. И спираш. Малко да. Релакс, преди да продължиш.
Да, очиствам се, отивам, пътувам някъде за 10 дена и после го слушам и го гледам наново и казвам да. А каква е цената на успеха? Голяма. Плащаш ли висока цена? Плащаш голяма цена, сблъскването ти с хората, стремежите да постигнеш, пък да не можеш определени неща и да почват да те дърпат. Не. Цената е голяма. Да бъдеш популярен и да бъдеш... Всъщност, какво значи? Да популярен може да бъдеш много бързо в България. Тук популярен говоря. Не говоря... Зависи с какво. Да, зависи с какво. Най-малкото да се разголиш някъде по паветата и да... И ставаш популярен, всички ще обърна внимание. Въпрос е... значи, постигането на една цел и до върха, да постигнеш слава, може би, като започнах кариерата си, е по-лесно, но въпросът е да задържиш тая линия да върви. Мой приятел е италианския модел, известен в Америка, Фабио. Го знаете с... Да. Заедно тренираме на фитнес, той е много по-голям от мен, но той ми каза, аз ти завиждам, защото ти се бориш да постигнеш да постигнеш целта си. А вика, е много трудно да запазиш този връх. Най-лесно да го достигнеш, но много бързо идва след теб някой друг и всичко се върти. Да. Трябва непрекъснато да създаваш, непрекъснато да си в пространството. Един творец непрекъснато трябва да твори. Трябва, иначе времето минава, хората забравят. Има такива 20 годишни, които не знаят кой какъв е в България. Те не знаят кой певец какъв е. Те не са чували дори. Да, има и такива, но ти имаш и много млади почитатели. Какво ще кажеш на младите, които биха искали да бъдат един ден като теб? Ами, какво? Просто съветния, да бъдат много истински, да не се опитват още от първия път да вземат това, което искат. Просто да го мислят, да го осмислят и им препоръчвам да прочитат, разбира се, моята книга «Между два свята», която ще им даде страшно много идеи, съвети, един пътеводител как да се справят. Има и навсякъде по книжарници, така че я препоръчвам. «Между два свята, любов, лъжи» една песен. Чудесно, хубав съвет даш на младите. Аз ти желая наистина голям успех с този нов сингъл. Благодаря. Страхотен е и мисля, че всички са впечатлени от, дай Боже, от това парче. И би трябвало да пожене световни успехи, според мен. Така че благодаря ти от все сърце, че беше мой гост на моето предаване. Я се радвам. Ако искат да ме намерят в интернет, в Фейсбук, могат Красимир с двойно S. Да ме намерят Красимир Аврамов с двойно S. Значи всички твои почитатели могат да си пишат с теб. Ще да. Им обърнеш внимание. Ала, да не го правят. Обещаваш да, да. Пред зрителите. Добре, тогава може да му пишете. Ако искаш, повтори още веднъж, който не е разбрал да си запише. Красимир Аврамов с двойно S, защото много хора Красимир ме търсят с едно S. С двойно S. Да, и това фактически не мога да ме намерят, като той не съществува във Фейсбук. А просто трябва да добавят още едно S. Красимир. Добре. Благодаря ви на вас, скъпи зрители, и желая един прекрасен и усмихнат ден.